Тъй като минава един малко по-труден период и реши да се взема ей това малко сладърче от вид каламхоя. Това е каламхоя Розалинда. Имам две от тях. Ето това и това. Те също са Розалинда. Взех си и това. И само да не ударя. Това са едно и също каламхоя, само че това, дето го държа в ръката ви е тъмно розово, а това е жълто. Иначе просто са не и същи. Вижте колко попки излизат тук. Общо взето е тук излизат попки. Само да видя нещо. Ето и тук отдолу излизат попки. Виждате ли? Виждам само едно нещо да ви покажа. Освен новото каламхоя, нали? Вижте, постоянно вадя листа. Продължава да вадя. Но искам да видите, че е широко, че не пуска много кой за колко. Затова ще го оставя така, да почне от тук, вижте, се тръгна да излизат нови листенца, да почне да пуска по-обилна маса, тъй като знаете, че аз ги въртя. Така че да видим кой ще стане. Кашпата на самото растение, което искам да ви покажа, си е лично от друго растение. Виждате му саксията, това е мокро. Това е кореновата система. Ето. Много е красиво, поне да ми много ми хареса. Имам такъв цвят жълто, ето това долу, което и то се развива много добре. Така че ако цъфнат розови, червени, жълти всичките, ще е много готино. А как да цъфнат? Това ще е в момента, в който реши да ви ги покажа малко по-късно, как аз по-точно ги карам да цъфтят, тъй като аз ги приготвя вечер. Ако ви показвам, ще я дадат вечер, за да видите, наистина помага. И както виждате, някои от каламхоята ви цъфтят. И едно от тях е отново жълто. Ох, боже, ще да се пребия. Ето го.